Когато на всяка му е думата, отговаря със лай. Владимиров казва, че диалог само в театъра има. Там, каза, се употребява преди всичко диалог, ама много така, много рядко се употребява или почти никак. Но е театъра, тук не е театър. Театъра всичко може, там и с куче мога да говориш и понеже си господар, кучето винаги е съгласно, не ти противоречи и работата върви. Да, ако бяхме ние сред публиката в театъра, публиката ще каже: ей, гледай бе, Лазар в крушата, кучето под крушата, благодарение на събеседването, как напълниха всичко със смисъл и съдържание. Че и гръм падна в дървото и никого не уби. Това само в театъра може. Да, ама лесно му на театъра. Той го поиска, може ни размени, да тури кучето горе, а мене да ме пусне долу под крушата, ама не иска. Що? Защото не е театър, а круша. Отгоре на всичко това е дивячка. Пътека направих тая круша. Цяла кариера от думи хвърлих върху него, не мога да го нараня. Ако взема един камък и го ударя, ще го убие на място. А с думи не мога да го нараня. Ще блъкна. Тъй ще се отдам на свирукане и на безгрижие. Един живот е, все някак си ще го избутаме там с свирука. Така по-лесно в живота се върви. Мигър малцина са тези, които с свирукане и безгрижно си минават през живота. То небеса се събарят отгоре, той нашия върви и си свирука. Ама към остане. Свирука и върви. Нормално. Изпаднахме в безсъница.